Здравейте, приятели, какво правите? Нека да видим тази игра е страшна напълно. Това не е играта на Сандрина, а друга игра. Я чакай тук малко да рисуваме екрана. Така ме успокоява. Какво му трябва ключ? Тук е и майката. Тя обаче не пуска майката. Вижда нещо в мен. Несъмнено те вижда достатъчно. Никога не си вкъщи. Забранено е да се минава обяд. Ето камъпе. Раманоджан. Къде е майката обаче? Тук е Чуй майката. ме, Раманоджан. Този труд е прекалено важен. Тази майка май ни драска с ногти. Трябва да се публикува. Щом един индиец е стигнал до подобни висини с формулите, то британците трябва да признаят, че най-ярките ни умове не отстъпват пред техните. На Раяна, моля ви. Не мога. През целият ти живот никой не е разбирал умът ти. Сега и хората имат възможност да те разберат. Не само твоята богиня, представи си го. Само това правя. Чакай малко да сброскам. Лоби! Първите две писма. Бейкър, Хобсън. Това е Как пише близко? истински чудак. Съвсем сам направи реформа в цялата система на държавните изпити. Преровил хилядолетна история. Той е вашия човек. Тринити. Крале, министър-председатели, Исак Нютон, Байрон. А сега може и ти. Проблеми на континента. Очакват се. Водим жабите с голова Твикенън. Нека да предвид на дойде Балканите. сега, бе. Балканите. О, Едно от писмата идва от доста това май далеч. чешмата иде. А, не, това са тката. Мислите ли, че е някаква шега? Бих искал любезно да ви се представя като чиновник в счетоводния отдел. Сега пък какво? Изглежда впечатляващо. Някой добре се е постарал. Индуистки чиновник. Твърди, че може да О, обясни ето ги значението на колата. отрицателната стойност на дава функцията. Литълуд. Залагам се. Знаеш ли, Литълуд? Аз намерих колата ме. Едно писмо, в което подателят твърди, че може да докаже пророческата мъдрост на пирамидите. Сега ще трябва да намеря онова, И шифрът, който Бейкън вероятно е скрил в където е заключено. Но писмо от необразован индийски чиновник от Мадрас да подлага на изпитание твърденията в трактатите ми наистина прелива чашата. Отбелязвам, че аз самият съм правил подобни твърдения. Значи си признаваш? Но това беше преди 3 години. Не, говоря за писмото. Брилянтно изпълнение. Не знам само откъде си взел марката. Виж, наистина не разбирам за какво. Стига вече. Не съм болен идиот. Не знам как да ти го втъкна в дебелата глава, но за каквото и да говориш. Какво стана? Няма нищо Какво общо стана? с
Сори. Го пуснахте вечерята. Не съм. Казвам ви, че се задава война. Няма съмнение. Бяхме подведени като едни безмозъчни, безгръбначни овце. И никой не си направи труда да се запита за какво помисли се. Същият паралник си като Харди. Лице на това уважение, което се нищо не ставаш. Може ли да поговори? Да, разбира се. И така, Какво искате да те безкръвни проща? чисто ледици, Бог знае какво ще. Извинявай. Все забравям, че не вярваш на висшия разум. Така е. Ако този младеж се окаже истински, ще трябва да премислиш. Трябва да е истински. Кой би могъл да си измисли всичко това? Поласкан съм, че помисли, че съм аз. Двете безкрайни редици са изключително интригуващи. Напълно наоборот. До сега не съм виждал подобно нещо. Але това е измамно. Залага на хиперболичните функции. Великият литъл загубил му идола. Професионален играч бих казал. Тъй като нямам опит, високо бих оценил всеки съвет, който ми дадете. Искрено ваш, Шат Рамануджан. Какво ли стои зад това шеф? Ще го попиташ сам. Възнамеряваш да го поканиш тук? Не. По-добре да го оставим да измие вода със синен матрас и... Господин Рамануджан, мисля, че има писмо за вас. Марката е от Англия. Кембридж, Англия. От господин Д.Х. Харди. Приятеля, само късно.